Здравейте, аз съм Мартин от Амаре Кафе и днес ще ви покажа как да приготвите студено варено кафе с френска преса. Защо студено варено кафе? Това е един различен начин да си приготвите кафе. Кафето се получава с много по-ниска киселинност, много по-щадящо е за хората с чувствителни стомаси. Освен това се запазва земния вкус, става с много ярки вкусови аромати кафето и има един приятен, мек, леко сладък вкус, като за него е препоръчително да ползвате средно до силно изпечени зърна кафета, арабика, като бих ви препоръчал Амаре Кафе Дилето като подходящ сорт за този тип приготвяне на кафе. Какво ни е необходимо? Кафе естествено, готово смляно или на зърна и да си го смелим сами, кантар кухненски, за да измерим точно количество кафе. Препоръчително е количеството кафе към количество вода да е 1:4 до 1:8. Ако искате по-плътно кафе 1:4, ако искате малко по-леко кафе 1:8, може да експериментирате и с варианти по средата 1:5, 1:6, няма проблеми. И как започваме? Естествено, в случая, тъй като е на зърна кафето, първо ще го смеля. Ще пробваме с малко по-едро смляно кафе днес да направим студено приготвеното кафе. Да, това е 9 грама и преди сме смлели около 9-10 грама, тук имаме вече 20 грама кафе. Поставяме ги в френската преса и така докато стигнем до 100 грама. Отмерваме 100 грама в случая. След като ги отмерим, ги сипваме в френската преса в този случай и добавяме около 1/3 от водата, така че да се намокри добре кафето. След като се намокри, след малко доливаме останалата част и разбъркваме, докато се получи хомогенна смес. След като разбъркаме, покриваме и оставяме някъде на закрито за престои между минимум 12 часа, може и повече, може и 20 часа да престои. И сега 12 часа по-късно, минимум 12 часа по-късно, имаме готовото кафе. И преди да го консумираме е желателно, за да не дъвчем смляно кафе, е желателно да филтрираме течността. В случая с френската преса с вградената функция за филтриране. Нежно натискаме, за да остане само бистрата течност отдолу и смляното кафе да се избута към дъното. И след това наливаме в чашата. Имаме една хубава бистра течност, която е попила всички аромати и вкусове на кафето. И по този начин, сега количеството е малко, но ако сте си приготвили по-голямо количество, може да го приберете в хладилника. До 2 седмици му е срока на годност по този начин складирано и да му се наслаждавате, дали с мляко, дали чисто. Поради естеството на приготвяне, кафето си запазва натуралния сладък вкус, с по-ниска киселинност, както казахме, и съответно даже не е необходимо да му добавяте захар или други видове подсладители, за да го консумирате. И сега може да го опитаме. Предпочитам в такава чаша да пия аз, нищо че е леко затоплена. Малко разляхме, но това е нормално. Много приятен аромат, леко земен, запазило си е всички естествени аромати. Много интересен вкус. Няма я типичната киселост на арабиката. И спокойно, според мен, може да се пие като следобедно,
с мляко, дори в студено приготвена напитка да се добави и да получите свежест в горещите летни дни по този начин. Това беше начина, по който да си приготвите студено варено кафе. Кликнете тук, ако искате да стигнете до Амаре Кафе Делето, което е най-добрият сорт за приготвяне на такъв тип кафе. Аз съм Мартин и отидете на сайта ни, за да видите други уроци, как да си приготвим кафе или да получите повече информация за нашите продукти. Благодаря ви, довиждане!